Здравейте, скъпи хора, и добре дошли на нова седянка с мен, Мона. Това видео бих казала, че е доста импулсивно, тъй като е свързано с съвместното четене с моите книжни дружки. Аз почти до последно не знаех дали ще мога да се включа, обаче днес всъщност осъзнах, че искам да се включа и че има за какво да си говоря. Не е баш най-хелоуинското съвместно четене, но си избрах книга, която страшно много ми хареса. Всъщност не книга, книги, поредица цяло, която аз обожавам. И мисля, че е в духа на днешния ден. И всъщност за това ще си поговорим за магии и вълшебства, като отговарям на въпроси, свързани с един книжен таг, който е свързан точно с тази моя любима поредица. Който ме следи най-вероятно знае, че тази моя любима поредица е Хари Потър. Обожаваме от 11 годишна и я чета постепенно, поетапно, до ден днешния прочитам и я обожавам. И затова всъщност реших, че може би ще бъде нещо по-различно и разчупено. Просто хем да се включа, хем да направя един книжен таг, свързан с Хари Потър. И наистина, честно казано, като погледнах въпросите, бяха много интересни, но не съм ги мислила предварително, за да може на момента да ми дадат отговорите, а не да търся някакви допълнителни неща. Да, търсила съм няколко неща, тъй като ще разберете в последствие по коя точка точно. Така че съм си подготвила любимата топла напитка. Едно чайче в нова чашка, много хубава, тематична. И, както ви казах, днешното видео може да се каже съвместно четене, хелоуинско, есенно, вълшебно, магическо, свързано с Хари Потър или така наречения Хари Потър таг. Ако ви обичате такива видеа, останете до края, за да видите аз какво ще отговоря на различните въпроси, които са дадени. Те са около 30. Седнете се удобно и приятно гледане. Надявам се да сте се настанили удобно или да правите нещо много приятно, докато ме слушате. Самия празник Хелоуин на мен ми е странен. Имам предвид, нямам някакви желания да се маскирам, гримирам, да слагам някакви костюми, но пък е интересна традиция и всъщност за това реших, че ще си говоря просто за любимата поредица книги Хари Потър и потърсих дали има такъв книжен таг и се оказа, че има Хари Потър таг с 30 въпроса. Не съм търсила на български дали го има, търсих директно на английски, тъй като е по-лесно за намиране и ще започна с всеки един от въпросите да отговарям. Като ги правя, докато отговарям на въпросите, ще се радвам да видя и всъщност и вие какво си отговаряте на самите въпроси. Първият въпрос е: коя е любимата ми книга от поредицата Хари Потър? Това е много труден въпрос, честно казано. Аз и 7-те страшно много ги обичам, но може би по логиката, че с първата книга Джейки Роулинг е успяла да ме омагьоса и да ме плени и да направи тази поредица моя любима и да чакам с нетърпение да излиза следващата, тъй като аз съм от поколението, което чакаше с нетърпение да излезе новата книга на за Хари Потър. Така че съвсем спокойно ще кажа, че най-любимата ми всъщност е първата Хари Потър и философският камък. Втори въпрос. Коя е най-малко любимата ми книга? Бих казала, че нямам нелюбима книга от поредицата, но ако сега започвам да се замислям, четвъртата книга, Хари Потър и огненият бокал, беше малко шантава. И хайде да кажем, че може би тя не ми е най-любима, но да, просто беше по-различна, по-шантава. Да, разказваше се за различни други училища, беше интересно, обаче нека кажем, че това ми е една от не ми е най-любимата. Тук имаме третия въпрос, кой ми е любимият филм?
Любимият ми филм, честно казано, е първият. Може би се повтарям, но защо ми е първият? Защото буквално, тъй като книгата е най-кратка и режисьорът е имал възможност максимално да покрие цялата информация от книгата. Дори самите реплики са еднакви. Сюжетът не е толкова изместен. Въобще първия филм най-много сдоближава до книгата, което за мен беше и все още много важно. Така че нека кажем, че това ми е един от любимите филми. Най-малко, тук четвърти въпрос, кой ми е най-малко любимия филм? Най-малко любимия ми филм, не мога точно, мисля, че третия. Тъй като в третия рязко някак си настъпи някаква голяма пропаст между книгите и филма. И въпреки, че го знам наизуст, защото точно този филм го имаме на видеокасета с брат ми. Но сега от тази гледна точка, тъй като не мога да кажа най-любим, най-нелюбим, затова всъщност мога да кажа това, слагам номер 3, Хари Потър и затворникът от Азкабан. Петият въпрос са ми, кой ми е любимият цитат от Хари Потър. Честно казано, това е изключително трудно, предвид, че това са 7 книги, които с всяка поредна стават все по-обемни и по-дебели. Затова си направих от всяка книга по един любим цитат, за да може поне да е честно за всяка една от книгите. Първият любимия ми цитат от Хари Потър и философският камък е от Албус Дъмбълдор. Нужна е доста храброст, за да се опълчиш срещу враговете си, но също толкова, за да се опълчиш срещу приятелите си. Много ми хареса. Това накрая го каза, когато дава точките на Грифиндор, и точно това беше относно постъпката на Лонгботън. От Хари Потър и стаята на тайните, любим цитат ми е изборът, който правим Хари, говори много по-красноречиво за същността ни, отколкото нашите способности. Отново от Албус Дъмбълдор. Цитата от Хари Потър и затворникът от Азкабан. Щастието може да се открие дори в най-мрачните времена. Достатъчно е само някой да си спомни да включи осветлението. Отново е Албус Дъмбълдор, това се замислям, но пък нищо. Следващия от Хари Потър и огненият бокал. Ние сме толкова силни, колкото сме обединени, и толкова слаби, колкото сме разединени. Отново от Албус Дъмбълдор. Отиваме към петата книга. Петата книга, Хари Потър и Орденът на Феникса. Това беше една от тъжните книги. Общо след четвъртата книга, когато започнаха да умират разни главни герои, става много тъжно. Ако твоите чувства могат да се поберат в чайна лъжичка, това не значи, че всички останали сме като теб. Това е Хърмайони Грейнджър, която се опитваше да затапи Рон Уизли в една от сцените, когато говореха за чувствата на момичетата и тя обясняваше как се чувства едно момиче. От шестата книга, любим цитат: невъзможно е да се създаде или да се имитира любов. Хорът Слъгхорн, един от професорите. И в последната книга, Хари Потър и даровете на смъртта, аз в момента я препрочитам. Тук любимият ми цитат, мисля, че на много хора е това: след толкова много време все още, винаги, каза Снейп. Always, това, което абсолютно всеки фен и почитател на Хари Потър знае. Вие имате ли си любими цитати? Ще се радвам да напишете някой в коментар. Номер 6. Любимият Уизли. Любимият ми Уизли, честно казано, е Джини. Тя страшно много ми харесва като душевност, като характер, как израства.
Много е готина и ми харесва много. Така че наистина тя ми е любимият Уизли. Номер 7, коя е любим женски герой? Веднага бих казал, това е Хърмаяни Грейнджър. Обожавам я. Много ми харесва как е ученолюбива, чете книги. Да, невероятна и наистина много ми харесва. Не бих казала, че се оприличавам на нея, защото не съм била чак толкова стрикна като ученичка в живота, но да, харесва ми цялостно като образ, който се развива, който е истински приятел, чувства, които преминават през нея към Рон, всичко. Много ми харесва. Любим злодей, номер 8. Любим злодей. Това е много странно да имаш любим злодей. Но ако приемем, че Снейп... Не. Снейп може би ще бъде в друга някаква... Може би не бих казала, че е любим, но най-интересен ми е Опаш. Точно поради това колко е... Нали, как е предал приятелите си, как се връща после при Черния лорд, но накрая всъщност той от това, че осъзнава, че Хари му е спасил живота, всъщност това, че се чувства длъжен, се обръща срещу него. Доста странен, бих казала, герой. Все пак казваме за някакъв злодей. Не е кой знае какъв злодей, но пък е интересен герой. Сега в момента ми хрумна и за Барти Крауч младши, който в 4-та глава, в 4-та книга беше се превъплатил в Лодлокия Муди. Той, честно казано, наистина доста интересен персонаж като злодей, но пък да, ние чак толкова много не се запознаваме с него. Следващия въпрос 9 е мой любим мъжки герой. Мъжки герой бих казал, че любимец ми е Снейп. Точно защото от самото начало всички го мисля, този персонаж в цялата поредица е представен и описан и от всичките му действия като най-големия злодей и най-нечестният човек, който мрази и Хари и въобще прави всичко възможно срещу него. А всъщност накрая в последната книга по начина, по който ни се представя и всъщност целият му живот как е преминал. И всъщност целият му живот е преминал под светлината на любовта. И наистина е много, много любим. И то стана любим, след като съм прочела цялата поредица с времето, но наистина беше много готино. Любим професор, бих казала, че имам, хайде да кажа Магонагол, но и Албус Дъмбълдор. Защо? Магонагол е ясно. Тя е стрикна, точна, тя е отговорника на Грифиндор, но Албус Дъмбълдор, той със своите цели, той е толкова целеустремен, но и цялата история на неговия живот, че той всъщност е обикновен човек. Наистина е много готина. 11 въпрос. Кое би предпочел да измиеш косата на Снейп или да прекараш един ден, слушайки Локхарт да разказва за себе си? Мисля, че бих избрала първото да измия косата на Снейп, тъй като няма да ми отнеме цял ден и просто ще го направя и ще приключи, докато другото нещо, цял ден да слушам Локхарт как разказва за себе си, ще ми е много, много трудно. Дуел с въодушевена Белатрикс или ядосана Моли. Това е малко странно. Бих казала с Белатрикс, защото просто Моли Уизли много я харесвам и не мога да си представя дуел с нея. Номер 13. Пътуване до Хогвартс с Хогвартс Експрес или с летяща кола.
Честно казано, и двете са много интересни, ако може някой да ти ги даде, но бих предпочела с Hogwarts Express, защото ми харесва да пътувам с влак и ще минаваме през много красиви места. Искам да мине количката с лакомствата и всякакви такива неща, така че да, с Hogwarts Express. Номер 14. Какво предпочитате, да целунете Волдемор или да направите вана с мехурчета на Умбридж? Хайде, по-лесното. Вана с мехурчета на Умбридж и я оставяш там. Волдемор с цялото описание, което е толкова истинско и реалистично в книгите от Джей.К. Роулинг, прилича на змия. Не мога да си го представя това цялото нещо. Нали, ако трябва да избирам от двете, иначе нито едно от двете. 15 въпрос. Яздене на хипогриф или да се качим на светкавицата? Не знам. Тук е интересно, но може би ще е по-интересно да се язди хипогриф. Защото все пак цялата процедура, която трябва да се направи, да му се поклониш, той да те приеме, да те одобри. Така че да. Има ли герой, към който чувствате различно във филмите и в книгите? Не бих казала, че има някой герой, към който, нали, по един начин съм го усетила в книгите, в филмите по друг начин. Така че това би... Да, няма как да отговоря на този въпрос. Поне няма какъв отговор да дам. Тук 17-тия въпрос. Има ли филм, който предпочитате пред книгата? Категорично не. Книгите винаги са били преди филмите. Не само за Хари Потър, при мен. Тук кой двамата предпочитаме като актьори за ролята на Дъмбълдор, Ричард Харис или Майкъл Гамбън? Честно казано, и двамата са добри. Все пак единият умира и единият човек умира и трябва да му се намери заместник, така че тук в случая и двамата са добри и си играят ролята по начина, по който трябва. Кое е моето най-важно нещо като личност или събитие, което не е включено в филмите, и това нещо страшно много ме дразни. То много неща има. Много неща има в филмите, които са пропуснати, особено от третия нататък. И колкото по-дебела книга става, толкова повече има пропуски в филмите, така че чак пък да ме дразни, просто това си са си минусите на книгите, на филмите. Ако можехте да направите отново от начало някои от филмите за Потър, кой би бил той? Ако започнем от третата част до шестата, нека направим така наречения ремейк на филмите. Ще бъде доста добре. Кой предмет би бил вашият любим предмет? Мога да кажа, че може би вълшебства. Харесва ми това цялото нещо. Там с перцето, учат някакви магийки. И може би след това ще бъде защита срещу черните изкуства. 24-ти въпрос. Почти стигнахме към края. Дали ви изморих? Кое заклинание според вас би било най-полезно да научите? Може би най-полезно би ми било Лумус за светлината. И може би Акцио. Акцио, за да ми идват някакви неща, които имам нужда от тях и не знам къде се намират. Това може би ще бъде много, много добре. Има и други, които е хубаво да се знае, но мисля, че Лумус и Акцио ще бъдат добри. Може и
Уингардиум, Левиоса, да вдигаме някакви неща, които са много тежки, също ще бъде много готино. С кой герой, 25-ти въпрос, с кой герой мислиш, че веднага ще станеш най-добър приятел? Това е сложен въпрос, но мисля, че с Хърмаяни Грейнджър определено ще си паснем. С нея определено ще си подходим като приятелки. Я да видим сега, 26-ти, ако можете да притежавате един от трите дара, имаме предвид даровете на смъртта, кой би бил той? Всъщност, мантията невидимка. Другите, нито камъка, нито пръчката нещо ме изкушават, но пък мантията невидимка изглежда доста много интересно да се скриеш и никой да не те вижда и да може да... Готино би било. Дори само за 24 часа да си не видим. Било много готино. 27-ми въпрос, много странен. Има някакъв аспект, някаква черта от книгите, който бихте искали да промените. Не. Не, няма как. В смисъл, ако нещо се промени в самата... Дори само в една от книгите, после това целият сюжет ще бъде променен. Джейки Ролинг си знае работата и се е справила чудесно, така че нищо не бих променила. Да, има моменти, в които ми е било много тъжно и съм плакала. И когато умря Сириус, и после когато умря Албус Дъмбълдор, след това в 7-та глава толкова много хора загубихме в самата книга, но не бих променила нищо. Така, тук 28-ми въпрос е любим зоомаг. Не мога да кажа. Любим зоомаг. То всъщност хайде не мога да кажа Магонагол, защото се превръща в котка. Въобще от самото начало тя е и по тази форма. Така това е малко труден въпрос, но бих казала Магонагол. И предпоследен въпрос, 29. Ако можете да върнете един герой към живота, кой би бил той? Както казах, ако върна някой от героите, ще се промени целият сюжет и всичко ще се промени. Но може би бих върнала Сириус, за да може Хари да има повече време да прекара с кръстника си. И тук сега даровете на смъртта или Хорокрукси, какво бих избрала? Определено даровете на смъртта, защото те се наричат даровете на смъртта, но тя ги притежаваш. Хайде да кажем, че по наследство, докато Хорокруксите доста зловеща магия черна, така че това въобще не ми харесва, въпреки че идеята е гениална и много, много готина. Да. Всъщност, мили хора, това бяха 30 въпроса. Това беше моето включване за деня, за хелоуинското съвместно четене с моите книжни другарчета. Всички, които са направили видеа и са се включили, ще ги добавя в коментари, вътре всъщност в описанието, да стигнете до тях, да им изгледате и техните видеа, които са изключително интересни, тъй като всеки от нас е направил по нещо различно през своята призма и в духа на времето на есента и въобще на всичко останало. И наистина ще е готино да ги изгледате и тях. Ако сте остане до края на видеото, благодаря ви, че сте го направили. Надявам се да ви е било интересно. За първи път отговарям въобще за първи път правя нещо такова. И съм
да, интересно беше да отговаря на въпроси. Надявам се да ви е харесало. В коментари може да ми напишете вие дали сте фенове на Хари Потър, на някои въпросите какво отговорихте. Има ли нещо, което ви е било странно, че аз съм го отговорила, пък вие нещо друго бихте казали? На кои въпроси ни се разминават мненията. Ще се радвам да ги прочета вашите коментари. Благодаря на всеки, който се абонира за моя канал и за подкрепата. И да, благодаря ви. И ще се видим на следващата седянка тук в моя канал. Целувки!